Здравейте, хора! В момента снимаме на Half-Life и сме сами. Хубава игричка, бива се. Бива, не така. Бил, юпи! Лека е, много лека. Ще дам някой сървър под описанието линк. Линк. Юп. Чакайте, се прави реклама се една нещо. И до мен е Саймън, ама той не се чува заради. Някой, ако може да напише как се такова. Няма. Как, ти най-яко го обича. Пин, скачаш. Кой ти е тук долу умира. Гей, всичко се пълни с вода и скочиш умираш. А ти няма IP вече. После ще така. Само, че никъде може... само така ставаш и... Няма се разчичка. Аре бе, кога ще се махнете? Маха се хора. И ето само така си вдишка. Вижте, загледай ще не сме! Ти ви се кръв? Малко. Вижте сега. Той като се само, че също и двоен джоб. Да, само в някой сервери има. Half-Life ще снима на нея може. Гледам, лекичко си вари. Добре, само че графиката също и като на CS е много хубавичка. Те са ти игри с CS, ако изтегли толкова машина. Така машина яко място. Аха. Ако дойде така. Трябва да се качите от някоя страна. Отиде, тук е много яко. Ама после ми виж клипа. Той се върти, фак! Фелнах. Идвам пак, втори опит. Що не ми промени? После ще го променя. Бързе! Влязох. Пръсва качката. Ела. Оно и синято е. Бързо вратата ще се затворя. Те и сега. Няма се добро. Виж ко си близо. Зелен кръв. Тук по-реално ги гранатики чая сме гледали. Вижте гранатики са реални как се фърлят. Добре, с малко си правим кръпа. Ти потърси някой IP. Брат, потърси някой IP. Чули има? Тук е всичко част. Виж, автомата е по-реален някакъв. Там код да е калашник, който е там. По-реален. Има такива пиу. Дясто копче пиу. Някакви якички. Виж, пистолета пак е по-реален, хора. Така си по-реален човек. Някаква ръка измислява. Стреля, вижте къса. Някой простия. Някакъв крик там. Тя са много такива. Аз не викам камера, но не знам как се казва. Защото ако ми ще видим стреляне са. Честно. Не минавам с драматично. Изгорях. Поне на спална наблизо. И да, вижте какво? Много слабо се чуваш. И това беше хора, това беше първа част. И с Сайма ще се завърнем с втората част. Чакайте само. Я го виждали работи първо.
Минаваме си грамките. А? Вижте, гранати се движат така. Вижте. О, базука. Файер! Бам! И хора, това беше от мен. Да, виждате.